Работа с дистанционно управление. Функция ON стартира работата на климатика. С функция Mode се избира режимът на работа – отопление или охлаждане. Чрез бутонът Temp се увеличава или намалява зададената температура. Функцията Fan контролира скоростта на вентилатора и регулира силата на изходната въздушна струя. Функция Swing насочва посоката на въздушната струя чрез въртене на жалузите в вертикална или хоризонтална посока. С бутон On, намиращ се в долната част на дистанционното управление, се стартира таймерът. От бутон Таймер се въвежда часът за включване на климатика в определен режим на работа. Чрез функцията Home Leave климатиката автоматично преминава в икономичен режим. Функцията Powerful или мощен режим се използва за бързо климатизиране на помещението в режим на отопление или охлаждане. След изключването й, уредът се връща в предварително зададения режим. С бутона Off се преустановява работата на климатика и той се изключва. Ако възникне проблем на работа с дистанционното управление на климатика, се препоръчва да се извадят батериите, за да се осъществи рестарт на цялата система.